Хора, включвам се бързо да записваме. Днес ще играем вече на място на Оазиса. Днес вече има локацията от същата Squid Game. Знам, извинявам се, казах ви, че кача 2 видеа и това вече е трето. Просто не знам как да реагирам, както мисли да сгуби купчето. Това има уникален. То айматите на този сезон също са много як. И то също е много як. Значи, ей, това е много як. Който също е на този сезон. Ей, този. Уникален. Брунино. Истинското име на Бруно Марс, знаете ли, че е Бруниньо? Защото мисля, че не знаете. Не, ама той е също. А то локацията е същата, бе. Ама защото локацията е същата? За бога на този пистолет, локацията е също, бе. Обруро чай каса, сеща на Бразил. Мега рядко е нещо тази радичка. И виж хиячето. Ма то локацията е същата. Локацията е абсолютно същата. Окей, все пак ще изиграем една игра. Чакайте малко да пинам да вътнем. О, не, ще паднем. Опа, нямам материал. Ма днес сме 27, нали? Дайте малко материал да имаме. Не вярвам, че ще направим Виктори, така че коронката няма да взема. Просто хора, пишете коментари дали искате да се видите с нас. Това беше изи скриване. Къде са, бе? Къде ще, брат? Не е защо бък. Деверасятки ли ще правим, а? Ти знаеш ли също кога ги правиш тия деверасятки?
Shit! Имах най-якия лут на света. Опа. Опа. Oh, what? То шотгън е ужасен, затова съм на последно място. Патрони. Оп. Къде си? Значи, убиехме с сега тръпъл, а има най-уникалния лут тая. А как става, скъпа? А как става по-точно? Чакайте, че аз се сбил да съм... Той е... Дето е с моят лут, май. Ама не ме интересува. Какъв е шанса, бе, човек? Ето да си покривам. Шит! Марк! Кът! Фак! Къде има хора? Я да видим сега къде има хора. Там са нахара бутове. Чакам те. Хоп! Окей. Фак! Там е! Фулбокса! Къде си? Кой е вътре? Фак ю! Добре, хора, това ще бъде за днес. За нови